Замислили ли сте се някога за качеството на горивото, което тече във вашите вени точно в тази секунда? Искам да затворите очи за миг и да си представите двигателя на стара кола. Ако сложите старо, гъсто масло, пълно с пясък, отломки и мръсотия в този двигател, какво ще се случи? В началото той вдига шум, загрява повече отколкото би трябвало, губи мощност при изкачване, но продължава да работи. Докато не дойде един ден, обикновено студен ден или ден, в който изисквате твърде много от него, и този двигател просто блокира. Той се стапя, щетите са необратими. Вашето тяло е тази машина, а вашата кръв е маслото. В точно този момент, докато ме гледате, кръвта на милиони хора над 45-50 години не тече като кристално чиста и жизнена река. Тя циркулира с консистенцията на старо моторно масло, бавно, тежко, вискозно, борейки се с гравитацията и запушвайки най-деликатните зъбни колела на вашата система. Може би не го осъзнавате сега, но тялото ви дава дискретни сигнали, зов за помощ, който игнорирате или наричате нещо свързано с възрастта. Познавате ли онова глупаво забравяне, когато влезете в кухнята и не помните за какво сте отишли? Това не е старост, това е липса на кислород, достигащ до микросъдовете на мозъка. Познавате ли онези ръце и крака, които се усещат като ледени блокове, дори когато сте под завивките? Това е кръвта, която няма сила или флуидност да стигне до върха на пръстите. Познавате ли онова изтощение, сякаш сте носили торба цимент на гърба си веднага след събуждане? Това е вашето изтощено сърце, което работи двойно, за да изпомпва гъста течност през тесни и твърди тръби. Днес не съм тук само за да ви предупредя. Тук съм, за да ви дам ключа за запалване. Аз идвам от една култура, българската, където здравето не се купуваше в аптеката, а се градеше в кухнята и в планините. В България моите баби и дядовци и техните родители живееха до 90-95 години с остър ум и сърце, силно като дъб. Те нямаха днешната технология, но имаха нещо, което съвременната наука забави с десетилетия да потвърди – познанието за растенията, които разреждат кръвта и възстановяват живота. Днес ще ви разкрия една конкретна напитка, един тоник за отпушване на артериите. Това не е суеверие, това е прецизна биохимична комбинация, потвърдена от проучвания, която има силата да увеличи производството на азотен оксид във вашето тяло и да отключи вашето кръвообращение, оптимизирайки потока до 2 часа след консумация. Вие имате съставките в дома си сега, но трябва да ви предупредя. Има една тайка при приготвянето на една от тези съставки. Детайл от 10 минути, който ако игнорирате, превръща лекарството в буклук. 90% от хората грешат тук и изхвърлят ползите. Останете с мен до края, защото ще ви науча на точния протокол, за да спасите своите артерии. Оставете своя лайк, абонирайте се за канала, за да станете част от нашата общност за истинско здраве. И нека започнем прочистването. Преди да говорим за решението, трябва да разберете изцяло какъв е проблемът. Защо след 45 години всичко изглежда става по-трудно за сърцето ви? Представете се градински маркуч. Когато го купите от магазина, той е зелен, гъвкав, мек. Водата преминава през него без съпротивление. Ако прегътнете маркуча, той се връща в нормално състояние. Това са вашите артерии на 20 години. Сега вземете същия маркуч и го оставете захвърлен в двора, под жаркото слънце и студения дъжд, за 40 години. Какво се случва с гумата? Тя изсъхва, става твърда, ригидна. Ако се опитате да я прегъднете, тя се пука. Отвътре тя създава тиня, мръсотия, стеснявайки преминаването на водата. Вашите артерии са този стар маркуч. Процесът на стареене, добавен към модерното хранене, пълно с възпаления, стресът и заседналият начин на живот, причиняват два ужасни феномена във вашите вътрешни маркучи. Първо, артериална ригидност. Вашите съдове губят способността си да се разширяват. Когато изкачвате стълби и имате нужда от повече кръв, артерията би трябвало да се отвори, за да пропусне потока. Но тя е твърда като PVC тръба. Сърцето изтласква кръвта с сила, артерията не се отваря и какво се случва? Кръвното налягане скача. Това е чиста физика. Второ, кръвната кал. Излишъкът от глюкоза, високите триглицериди и възпалението правят кръвта вискозна. Тромбоцитите, които би трябвало да текат свободно, започват да стават лепкави, искайки да се групират. И тук се крие тихата опасност. Вие не чувствате болка, когато една артерия се втвърдява.
Вие не чувствате болка, когато плака от мазнини расте милиметър по милиметър. Медицината нарича хипертонията и атеросклерозата тихият убиец, защото често първият симптом, който човек усеща, е последният – масивен инфаркт или инсулт. В България имаме една стара поговорка: не чакай да ожаднаеш, за да започнеш да копаеш кладенеца. Трябва да действате сега, докато двигателят все още работи. Трябва да върнете еластичността на този маркуч и да разредите това масло. А добрата новина е, че ендотелът, интелигентната кожа, която покрива вашите артерии отвътре, има невероятна регенеративна способност, ако му дадете правилните инструменти. Събуждате се с най-добрите намерения. Искате да бъдете здрави, но е много вероятно в първите 30 минути от деня си да правите 3 много сериозни грешки, които анулират всеки опит за подобрение. Виждам това в кабинета си всеки ден. Пациенти, които пият правилната напитка, но правят грешен ритуал преди или след това. Внимавайте много. Грешка номер 1. Термичният шок, студената вода. Будилникът звъни. Ставате, отивате в кухнята, отваряте хладилника и изпивате чаша студена вода. Изглежда освежаващо, нали? Изглежда, че събужда тялото. Биологично това е стратегическа грешка. Нашето тяло работи при вътрешна температура от 36 до 37 градуса по Целзий. Когато вкарате течност с температура 4 или 5 градуса в празен стомах, вие предизвиквате шок на блуждаещия нерв и незабавна реакция на термична защита. Тялото ви мисли: губя жизнено важна топлина в ядрото си. Автоматичният отговор е внезапна периферна вазоконстрикция. Вашите артерии, които са били отпуснати и топли в леглото, се затварят бурно, за да запазят топлината в жизнено важните органи. Току-що сте стеснили пътя на кръвта точно в момента, в който сърцето ви трябва да помпа по-силно, за да започнете деня. Това генерира ненужни пикове на налягането още сутринта. Вие замразявате кръвообращението си, вместо да го активирате. Решението. От днес нататък първото нещо, което влиза в тялото ви, трябва да бъде хладко или с тайна температура. Уважавайте температурата на вашата машина. Грешка номер 2. Кортизоловата бомба. Черно кафе на гладно. Знам, че ще засегна чувствителна тема – кафенцето. Миризмата е чудесна, вкусът е пристрастяващ, но чистият кофеин в празен стомах е като да ритнеш отворена врата. Попадайки в празния стомах, кофеинът се абсорбира мигновенно и отива директно във вашите надбъбречни жлези. Той крещи на тялото ви: опасност, бий се или бягай. Жлезите ви освобождават поток от адреналин и кортизол. Какво правят тези хормони? Те увеличават сърдечната честота и свиват кръвоносните съдове. Това е древен механизъм за оцеляване, за да избягате от лъвове. Проблемът е, че вие не бягате от лъв. Вие седите на кухненската маса и четете новини. Резултат – генерирате тревожност, съдово напрежение и артериална ригидност още преди да излезете от вкъщи. С времето тази ежедневна баня от кортизол възпалява ендотела. Решението. Никога не пийте голо кафе. Хъпнете нещо преди това или още по-добре. Изпийте тоника, на който ще ви науча, изчакайте 20 минути, хъпнете и едва тогава пийте кафето си. Грешка номер 3. Столът на смъртта. Обездвижване. Това е най-честата грешка в модерния живот. Пиете кафето си седнали, отивате на работа седнали, седите в офиса или на дивана, за да гледате телевизия. Връщането на кръвта от краката към сърцето е предизвикателство на физиката. Кръвта трябва да се изкачва срещу гравитацията. Този, който прави това изпомпване, не е само сърцето. Това са мускулите на вашия прасец. Ние наричаме прасеца второ сърце. Когато ходите, прасецът притиска вените и изтласква кръвта нагоре. Когато седите с неподвижни крака за 2 часа, това второ сърце спира. Кръвта се застоява. Тя се събира във вените на крака. Застоялата кръв започва да се съсирва. Тук се раждат рисковете от тромбоза. Решението. Нагласете си аларма. На всеки 60 минути ставайте за 5 минути. Застанете на пръсти. Разходете се. Активирайте помпата на прасеца. Сега навлизаме в най-важната част от това видео – основата на нашата българска бомба. Основната съставка е нещо, което имате във фруктиерата – чесънът. Но чакайте! Не въртете очи, мислейки си: ето я рецептата за чай от чесън, която леля ми прави. Това, на което ще ви науча тук, е прецизна медицинска химия. Повечето хора използват чесъна погрешно през целия си живот.
Те вземат скелитката чесън и я хвърлят в горещия тиган, или поглъщат цялата скелитка сякаш е хапче. Нека ви кажа една научна тайна. В цялата скелитка чесън няма алицин. Ако вземете една непокътна скелитка чесън и я анализирате под микроскоп, ще откриете аминокиселина, наречена алиин, и ензим, наречен алииназа. Те са разделени в различни отделения вътре в клетката на чесъна. Те не се смесват. За да създадете лекарството алицина, който е съединението разширяващо артериите, борещо се с бактериите и намаляващо кръвно налягане, трябва да предизвикате сватба между тези две вещества. Как се прави това? Като причините травма на чесъна, трябва да го накълцате, смачкате или щукате. Но ето я тънката част, която разделя тези, които имат резултат, от тези, които нямат. Химичната реакция не е мигновенна. Ако накълцате чесъна и го хвърлите веднага във водата или в горестата храна, топлината унищожава ензима алииназа, преди той да успее да произведе алицин. Убили сте лекарството. Консумирате само вкус, не и лечение. Златното правило на 10 минути. Всеки път, когато използвате чесън за медицински цели, трябва да го накълцате или смачкате и да изчакате точно 10 минути, докато той почива на дъската в контакт с въздуха. В тези 10 минути магията се случва. Производството на алицин достига своя пик. След като алицинът се формира, той става много по-устойчив и мощен. В България баба ми оставяше чесъна да диша на прозореца, преди да приготви тоника. Тя казваше, че е за да хване силата на вятъра. Днес науката знае. Било е, за да се максимизира ензимната концентрация. Древна мъдрост и модерна наука говорят на един и същ език. Сега, след като знаете тайната на чесъна, нека сглобим пълната формула. Всяка съставка тук има специфична функция, не е случайна. Това е синергичен оркестър за вашите артерии. Вземете лист и химикал. Ще ви трябват. Основният агент – 2 скелитки чесън, обработени. Обелете и смачкайте добре или накълцайте много ситно. Оставете да почива 10 минути. Засечени. Функция – масивен източник на алицин за отпускане на гладката мускулатура на артериите и намаляване на вискозитета на кръвта. Преносителят – 200 мл хладка вода. Запомнете, никаква студена вода. Хладката вода помага за храносмилането и бързата абсорбция, освен че предизвиква стомашна вазодилатация, улеснявайки навлизането на хранителните вещества в кръвта. Активаторът – сок от половин лимон, изцеден на момента. Лимонът е богат на цитрати и витамин С. Витамин С е от съществено значение за целостта на ендотела. Освен това, лимонената киселина помага да се пресече силният вкус на чесъна и подобрява усвояването на минералите. Българско турбо номер 1. Пресен джинджифил. Настържете около 1 см пресен джинджифил, размена на нокътя на палеца ви. Функция. Джинджифилът съдържа джинджерол. Докато чесънът работи върху големите артерии, джинджифилът е майсторът на микроциркулацията. Знаете ли онези тънки съдове в очите, в бъбреците, в краищата на пръстите? Джинджифилът гарантира, че кръвта ще стигне там. Той също така е мощен противовъзпалителен агент. Българско турбо номер 2. Тайната. Каенски пипер. Ще използвате само една щипка. Върха на ножа. Ако нямате каенски, може да бъде чист лют червен пипер на прах. Функция. Капсаицин. Това е съставката, която кара всичко да работи по-бързо. Капсаицинът е незабавен вазодилататор и увеличава метаболитната скорост. Той действа като експресен куриер, вземайки алицина и джинджерола и доставяйки ги във всяка клетка на тялото ви за рекордно време. Без пипера ефектът се забавя. С пипера усещате топлината на кръвообращението за минути. Без тъв мед. Една малка чайна лъжичка. Само ако имате големи затруднения с вкуса. Медът има полезни ензими, но ако сте диабетик или спирате захарта, може да го махнете и да направите рецептата без него. Начин на приготвяне. Сложете чесъна, който вече е почивал 10 минути, в чашата. Добавете настъргания джинджифил и щипката пипер. Изтискайте лимона отгоре. Добавете хладката вода. Разбъркайте добре. Как се приема? Идеалното е да не се прецежда. Парченцата чесън и джинджифил са важни фибри, които продължават да освобождават вещества в червата. Ако имате много големи затруднения, може да разбирате всичко в блендър бързо, но пийте веднага.
Не помага да направите това веднъж и да чакате чудо. Здравето е постоянство и време. Свещеният час, нагладно, при събуждане. Изчакайте поне 20 до 30 минути преди да изядете твърдата си закуска. Защо нагладно? Защото стомахът ви е празен. Пилорът, изходната клапа на стомаха, се отваря по-бързо за хладки течности. Абсорбцията на алицина отива директно в кръвния поток, без да се конкурира с протеините или мазнините от закуската ви. Това е най-ефективният начин да наводните системата си с азотен оксид още рано сутрин. Усещането. Какво ще почувствате? В първите 5 до 15 минути ще почувствате лека топлина в стомаха. Това не са киселини, ако почувствате силна болка, спрете, може да е гастрит. Това е термично усещане за метаболитна активация. В рамките на 30 до 45 минути. Много хора споделят, че ръцете започват леко да изтръпват или да стават розови. Това е кръвта, достигаща до капилярите, които са били затворени от студа или от лошо кръвообращение. След 2 часа, вашият кръвен поток достига пика на оптимизация. Кръвното ви налягане обикновенно е по-контролирано, тъй като съдовете са отпуснати. Умът става по-бистър. Цикълът на лечение. Правете това всеки ден в продължение на 30 дни. Нашите кръвни клетки и ендотелната тъкан се нуждаят от време, за да се регенерират. За 30 дни вие не просто отваряте артериите временно, вие помагате за промяна на тяхната структура, връщайки гъвкавостта на онзи стар маркуч. Как да разберете дали действа? Тялото ви ще ви говори. Търсете тези сигнали през следващите седмици. Затопляне на крайниците. Краката ви спират да бъдат ледени в леглото. Ментална яснота. Онази сутрешно мъгла изчезва по-бързо. Събуждате се по-бдителни. Стабилна енергия. Нямате онзи рязък спад на енергия в 14 часа след обед. По-добра кожа. Кожата придобива по-жив цвят, по-малко бледа или сивкава, защото се подхранва. Стабилно налягане. Ако мерите кръвното си, ще забележите, че то спира да прави онези необясними пикове. Разбира се, продължавайте да си вземете лекарствата, както е наредил лекарят. Леки крака. Усещането за тежест в краката в края на деня намалява. Ако забележите 3 или повече от тези сигнали, поздравления! Българската бомба действа. Аз съм ентусиаст на природната медицина, но вашата безопасност е на първо място. Природно не означава слабо. Тази напитка е мощна. Внимание към антикоагулантите. Ако приемете лекарства за разреждане на кръвта като варфарин, мареван, ксарелто или ежедневен аспирин, говорете с вашият лекар преди да приемете този ежедневен ритуал. Чесънът, джинджифилът и витамин Е вече разреждат кръвта по естествен начин. Добавянето на това към лекарството може да разреди прекалено много и да увеличи риска от кървене или хематоми. Чувствителен стомах. Ако имате остър гастрит, язви или тежък рефлукс, пиперът и суровият чесън могат да бъдат дразнещи. В този случай започнете бавно. Махнете пипера и гответе чесъна леко на пара, губи мощност, но е по-безопасно, докато лекувате стомаха. Хипотония. Тъй като тази напитка помага за понижаване на налягането, ако вече имате много ниско кръвно, започнете с половината доза и наблюдавайте дали не ви се завива свят. Стигнахте до тук. И това вече ви поставя пред хиляди хора, които ще продължат да игнорират здравето на своите артерии, докато не стане твърде късно. Обобщавайки какво трябва да направите от утре. Вашите артерии се запушват тихо, ако кръвта е гъста. Това е най-опасният период от сутринта. Комбинацията от чесън с правилото за 10 минути и българските активатори може да отпуши кръвообращението ви до 2 часа. Науката го доказа. Правилният час е нагладно, 20 до 30 минути преди кафе. Избягвайте трите фатални грешки – студена вода, черно кафе на празен стомах и седене цяла сутрин. Потенцирайте с джинджифил и кайенски пипер за по-бързи резултати. Следвайте протокола за минимум 30 дни. Най-големите ползи от регенерацията се появяват с постоянството. Сега имам нужда от едно обещание от вас. Немислено, искам да го напишете. Отидете в коментарите сега и напишете точно това. Ще отпуша всичко. Изглежда просто, но този малък акт на писане създава истински психологически ангажимент с самите вас. И проучванията по поведенческа психология показват, че хората, които декларират публично целите си, имат 42% по-голям шанс да продължат напред.
Така че отидете там, напишете «Ще отпуша всичко» и споделете това видео с някого, когото обичате и който се нуждае от тази информация. Може да бъде вашата майка, вашият баща, близък приятел, може да спасявате нечий живот. Но внимание, пътуването не свършва тук. Абонирайте се за канала и активирайте камбанката, защото утре ще покажа нещо още по-въздействащо. Ще разкрия коя е здравословната храна, която ядете на закуска и която унищожава 100% от ползите, които току-що изградихме. Няма да искате да го пропуснете. Грижете се за сърцето си, грижете се за артериите си. Започнете днес, не утре, днес. Желая ви страхотен ден, знаейки, че правите най-доброто за вашето здраве.